вечер, уважаеми дами и господа! Днес се събираме, за да отпразнуваме нещо наистина забележително. 25 години от създаването на Филкап. Уважаеми партньори, колеги и приятели! Добре дошли на този важен за нас повод. Отбелязваме 25 години от създаването на Филкап АД. Днес сме тук, за да отпразнуваме не само един юбилей, но и общия ни път, през който заедно изградихме успехите и лидерската позиция на компанията в региона. През последните 25 години, благодарение на вашето доверие и подкрепа, Филкап успя да се утвърди като водещ доставчик на електротехнически изделия. Нашата мрежа от търговски бази, простираща в най-големите градове на България, и дъщерните ни дружества в България, Северна Македония и Сърбия са ярък пример за това колко далеч може да стигнем заедно. Заедно успяхме да направим Филкап лидер на пазара и да създадем нови възможности за растеж и разширение в България и извън нея. Искам също така да благодаря на всички служители и колеги от групата на наши компании, както и на нашите акционери, които са неразделна част от този успех. Вашата отдаденост и експертиза ни помогнаха да стигнем до тук, но днешният ден е посветен на вас, нашите партньори, които са основата на всичко постигнато. С увереност можем да гледаме към бъдещето, защото заедно ще продължим да се развиваме и да разширяваме възможностите пред нас. Нека следващите 25 години да бъдат изпълнени с още повече успехи, иновации и съвместни проекти. Благодаря ви! Добър вечер, дами и господа, много ни приятно да сте тук, благодарим за поканата. Добър вечер. Очакваме тук да влезе тортата. Аплодисменти! Ето тържественото поднасяне на тортата 25 години Филкап.
Please direct your attention to the stage.